What motivated us to organize the MUZ Hackathon is our constant drive to find the best and brightest talent around and continue leading the tech industry. Have fun, do your best. Сянката я виждаш като има светлина. Да почнат в началото. Началото в едно. На едно и после се разпръсква. Три, две, едно, катапулт! Решихме да направим игра за човек, който се опитва да си спечели душата обратно от дявола. За хакатона на MuseNet чух този път изненадващо от един приятел. Изненадващо за мен, тъй като обикновено MuseNet ги следа често, най-вече в LinkedIn. Реално нашата мотивация в момента да ходим по хакатони е, че всичко е супер интересно, супер забавно. Ние се забавляваме, много добри приятели сме нашият отбор и като цяло става супер много забава в целия процес на работа. час. Идеите са брутални. Всеки един отбор е една хомогенна маса, която работи в същия ритъм, с същата цел и е много хубаво. Морала е на много високо ниво, всички са адски надъхани. Май ще се окаже, че най-трудната работа ще е работата на жюри утре. Да. Как сте, момчета? Идеята ще е алхимика да обикаля, да си запалва свещите, за да може да не му се спалват духовете. Използваме гироскопа, който е на телефона, който е триизмерен. Може в всички посоки да разбере на къде се движи телефона и свързваме с ротацията на фигурата, която трябва да мърдаш в самото приложение. Винаги се фокусирайте върху това да имате нещо готово и след това да надграждате, защото нали, да хванете 10 неща. Абсолютно така, да. Имате ли притеснение за времето? Как се чувствате сега? Има прекалено много системи, които трябва да имплементирам, така че за тях мисля в момента. Да. Това е левел 4 на... Тя как се сглавя? Ще го... Няма да ти правя вътрешност на къща. Напротив. Няма. Той ще обясня сега. Чуй. Просто нещо базово. Това кога го реших? Докато спеш. Вече ден са. Ма няма, първо трябва да ядем.